Започвам да я мразя тази игра. Кой ми зареждаш? Не, остави ме. Сега има Добре. Ох, спържи се това тън! Но ме дразни. Ей! Не ми прави такива шеги, бе. Добре, аз не мога там, защото аз ще падна, бе, брат. Чай на там. Не падай. Татича. Соре! Майка ти. Добре, какво е това? If it attacks, run. Къде ме? Се насера! Ей, това ще кажа. Какво ще ме атакува? Какво? Искам да видя. Какво ще ме атакува? Не искам да ме атакува. Ще се насера. Ей, това е. Добре. Дишай, човече, дишай. Има паяк. Мамка ви мръсна. И сега движи. Прекрасно. Сега какво да правя? Значи да взема диаманта, да избягам. Как ще избягам, бе, бате? Цъкни, не цъкни, ей той. Ай, майка ти! Майка ти, бе! Бръсне! Не ми, чакай! Ох, аз това не го харесвам този звук. Мразя го. Мразя ей този паяк. Не го харесвам. И си пребах мишката. Прекрасно. Добре, значи... Да взимам и диаманта или да не го взимам? Не мога да мърдам. Какво се случва? Чакай, аз натискам грешните бутони. Добре. Цъкам това, взимам диаманта, ако мога, или скачам ей тук и така правя Тарзан. Тарзан. Тарзан! Тарзан. Чакай. Да не ми... Направо ми оглуши. Чакай. Както виждам, това мрънва. Това се маха от пътя ни и трябва да скочиме ей там. Добре. Айде, ама. Имам, бъте, що не скачиш, бе? Добре, аз мога ли да скача? Да. Арма? Ох. Какво? Ко стана?
Чакай, искам първо да видя какво става. Тоест... Майка ти мръсна, що не скачаш педал такъв? Мразя те. Много те мразя. Здравей. Бегай. Ай, шеба! Какво стана? Умре ли? Това взимам и го. За какво ни е? Ами... Хубава библиотека, искам такава библиотека. Ами... Тази игра ме стресира. Добре. Mob crafting is working correctly. Results are quite unpredictable. However, and it seems behaving more intelligent manner than most entities do that. The game's code is definitely them as aggressive. Yet I have not been attacked. I wonder if it is an error or simply they don't attack their creature. Много добра идея. Аз ще им кажа, че аз съм ги създал и те няма да ме атакуват. Що такова тъмно? Ай, не. Затварям и довиждане. Ей това. Чао. Добре, шегувам се. Трябва да минем през това. Какво е това? Ай, дявай! Ко си ти, ма? Това е някакво зомби. Ай, хани, ма. Трябва и... Сега какво да го направя? Значи да изчакам и да се махне или просто да го пусна. Той няма да си ходи, нали? Няма да си ходи. Това е... Добре, айде. What the fuck? Какво си ти? Сега да го направя... Сега да му давам да ме убие, нали? Това какво е изобщо? Какво е това? Зомби, крипър? Какво си ти, ма? Това е най-гнусното нещо, което съм виждал. Добре, айде, давай. Ето като убей ме, прекрасно. Не ме прави такива на мен. Ще ти сера устата да ти сера. Добре.
Аз не знам къде ще отидем. Добре, айде да рискуваме. Искам да намаля музиката, защото я мразя. Направо я мразя. Искам малко така едната слушалка, защото ако сложа двете, направо ще ми пада кръв от ушите. Добре. Добре, рискуваме. Едно. Чай да си пина малко водица, да ме успокои. Така, идеално. Едно, две, три. Ай, че маменька. Значи той отива от... Ай, майка ти мръсна.